Лечебната кал се добива в южния край на Поморийското езеро. В северната му част са уникалните поморийски солници на територия от 20 декара. Това е единственото място в България, където са запазени действащи солници, работещи по традиционната анхиалска технология. През 2002 година е завършен уникален проект. Открит е музеят на солта, който представя историята и технологията за добиване на сол в Поморие. Наред с производството и търговията с зърно, вино, риба, дървен материал, в поминъка на града постепенно се вмества и солодобивът. В периода 15-19 век Анхиало е един от двата най-големи солодобивни центъра в Османската империя. Другият е Солун. В изложбената зала има стари снимки от началото на 20 век, проследяващи развитието на солодобива. Любопитната експозиция включва стари топографски карти и макети на модели или автентични соларски съоръжения и инструменти, използвани в миналото. Солта се добива от май до септември. Под действието на слънчевата топлина, морската вода в плитките басейни се изпарява. След кристализацията солта се събира и изнася от солниците. Поморийското езеро, солниците и крайбрежните територии са зона с международно значение и местообитание на 63 вида застрашени от изчезване птици.